Здравейте хора! Това видео няма да бъде за игри. Няма да бъде някъде да излизаме или да правим нещо смешно. Ще направим нещо интересно. Аз ще разкажа 10 факти за България, които може би повечето хора не ги знаят. Особено малките, като мене. Аз повечето ги знам, но вие може да не ги знаете. Така че аз сега ще ви разкажа 10 факта за България. Първият факт е, че в България е открито най-старото изработено злато. То е на около 6500 години. Намерено е Варненския некропол. И то не е някакво от древен Китай или Египет или там някъде околните държави или империи, както искате им викайте. То е напълно българско. Направо това много ме изуми, като го научи. Нищо, да преминаваме към втория факт. Знаете ли, че България е един от първите изработатели на храна? Ние, българите, сме изработвали космическа храна за Георги Иванов и Александър Александров. Нашите храни са били в тубички, които са били много издръжливи. Например, са включвали мусака и всякакви такива неща, като кисело мляко и плодове, замразени плодове и всичко. И айде към третия факт. Сега тук идва един много хубав факт. Но вие можете да го знаете, той е доста известен. Нашата държава е създадена през 681 година. 1350 години вече я има тази държава. Но това си е нормално. Но важната част е, че ние не сме си променяли името и един път, докато другите държави, не знам аз колко пъти, не съм учил, но поне 3-4 пъти са си променяли името. А ние, България, не си е променяла името и един път. Войни, всякакви битки, всякакви руско-турската война, например, тя е доста известна. Или когато България пада под турско робство, но България никога не си е променила името. Винаги си е била България. Вече 1350 години винаги се е казала България. Това е много изумително, дали? Да преминаваме към петия факт. И така, да минем към петия факт, но преди това, помняте ли си, че казах в миналите факти, това е много изумителен, това е най-добрият факт. Аз и на този факт ще кажа същото, защото всичките факти са изумителни. Просто не знам какво да кажа. Да преминаваме към петия факт. Този факт е, че в България има над 40 000 паметници. Не само паметници, такива всякакви светилища, всичко, което е било древно преди, всичко от историята, ние почти сме го запазили. Не се отнася само за паметници и такива неща, за всичко, не знам как да го кажа. И ние сме първи в Европа, които имат по няколко исторически обекта на квадратен километър. Това е изумително. В цялата Европа ние сме първи. Да преминаваме към шестия факт.
Здравейте хора! Това видео няма да бъде за игри. Няма да бъде някъде да иззаме или да правим нещо смешно. Ще направим нещо интересно. Аз ще разкажа 10 факти за България, които може би повечето хора не ги знаят. Особено малките, като мене. Аз повечето ги знам, но вие може да не ги знаете. Така че аз сега ще ви разкажа 10 факта за България. Първият факт е, че в България е открито най-старото изработено злато. То е на около 6500 години. Намерено е Варненския некропол. И то не е някакво от древен Китай или Египет или там някъде околните държави или империи, както искате им викайте. То е напълно българско. Направо това много ме изуми, като го научи. Нищо, да преминаваме към втория факт. Знаете ли, че България е един от първите изработатели на храна? Ние, българите, сме изработвали космическа храна за Георги Иванов и Александър Александров. Нашите храни са били в тубички, които са били много издръжливи. Например, са включвали мусака и всякакви такива неща, като кисело мляко и плодове, замразени плодове и всичко. И айде към третия факт. Сега тук идва един много хубав факт. Но вие можете да го знаете, той е доста известен. Нашата държава е създадена през 681 година. 1350 години вече я има тази държава. Но това си е нормално. Но важната част е, че ние не сме си променяли името и един път, докато другите държави, не знам аз колко пъти, не съм учил, но поне 3-4 пъти са си променяли името. А ние, България, не си е променяла името и един път. Войни, всякакви битки, всякакви руско-турската война, например, тя е доста известна. Или когато България пада под турско робство, но България никога не си е променила името. Винаги си е била България. Вече 1350 години винаги се е казала България. Това е много изумително, дали? Да преминаваме към петия факт. И така, да минем към петия факт, но преди това, помняте ли си, че казах в миналите факти, това е много изумителен, това е най-добрия факт. Аз и на този факт ще кажа същото, защото всичките факти са изумителни. Просто не знам какво да кажа. Да преминаваме към петия факт. Този факт е, че в България има над 40 000 паметници. Не само паметници, такива всякакви светилища, всичко, което е било древно преди, всичко от историята, ние почти сме го запазили. Не се отнася само за паметници и такива неща, за всичко, не знам как да го кажа. И ние сме първи в Европа, които имат по няколко исторически обекта на квадратен километър. Това е изумително. В цялата Европа ние сме първи. Да преминаваме към шестия факт.
Сега един камък на щастието, който е в Родопите. Той се смята, че пази от злото, но носи щастие, късмет и всякакви такива хубави неща. Това е много хубаво. Чак и да не е истинско, но според мен е истинско, но чак да има човек тук, който гледа и да не вярва, че прави тези неща. Е много хубаво да отидеш и да го видиш, защото много рядко се среща такъв минерален камък. В Европа няма много. В България има няколко и в другите държави има няколко. Те не са много, така че са доста рядки. Сега да преминаваме към последния факт. За последен факт ще бъде за една пещера. Това е най-дългата пещера на Балканите. Не в света, в Балканите само. Тя е цели 18 км и още не е изследвана цялата. Просто според мен 18 км са твърде много. Но все пак тая пещера, ако е намерена преди 10 години, защо да не са изследвали до края? Може да има нещо. И да, това беше последния факт. Надявам се да ви е харесало и утре ще направим още 10 факти. То аз ще кажа, ако искате, напишете за какво искате факт, за коя държава, за каквото искате ще направя факти. Може да бъде за футболен отбор, може да бъде за град, може да бъде за държава, може да бъде за игра, може да бъде за каквото си пожелаете. Може да правим, да кажем, 10 факти за някоя книга или 10 факти за някакъв телефон. Всичко може. Вие каквото искате. Аз знам, че няма да има коментари, но нищо. Аз ще измисля за какво да правя. И чао, това беше от мене.